Какво става, приятели? Аз съм Пламе Орео и днес ще рисуваме това камионче. Малко е грозно, но го направих с дарба. Нямах изобщо мерак и не знам как сама се накарах да го нарисувам. И сега увеличавам екрана, защото е много малко. И сега ще го ответяваме. Ще се опитам най-много като художниците. Така, вземаме жълтото и почваме да ответяваме тук. Чакайте. Така. Чакайте малко да го намаля. Така. Ето, вземаме жълтото и почваме така. После втаряме с оранжеви. Orange. Shade and orange. Yellow and orange. And blue. Жълто, синьо и такова. Жълто, синьо и лаво. Че не знам къде ми е синьото. Стана яко грозно. Тук ще е синьочка. Гледайте ми малко. Блести. Да търсим синьочката. Ако не е синьо, ще е кафево. Малко излизам, че бързам. Така. Това тук е гуми, ако не ме разбирате. Къде е чернячката? То е оранжева. Хора, извинявам се. На предната ми каравичка не направих тревата. Аз я нарисувах, но не я направих. Така, сега да си довършваме рисунката. Това също е гума, ще прибрах черното. И докато аз се опитвам да отцветя гумите, вие може да се абонирате за каналите ми в TikTok, лайки или другите. А сега да продължаваме. Вармо бе, отцветих я. Така, тук това също е сиво. Хоп. Ще видите отцветено камионче. Готово е! Днеска не го сравних, просто го нарисувах. Сега ще видите нещо написано. Харесай, абонирай се, това беше всичко от мене. Ще се видим утре в лайки на лайфа. Довиждане и да ви бъде жива здрава новата година. Мисля да сте видяли в YouTube, ако бях качила някакво си видео, дето гърмят фойерверките и бях хвърлила една пиратка в дома на една бедна жена. И
нищо не стана. И да, абонирайте се, харесайте видеото и утре в лайки ще се видим на лайфа ми. Предупреждавам ви още от са.